Елате с мен на конкурс. И да, както чухте, ще ходим на конкурса Млади изследователи, който ще се проведе в Университета по хранителни технологии, град Пловдив. Ние сме в категория храни и напитки, която е разделена на две части поради многото участници. В конкурса участваха 107 училища от цяла страна, а нашата тема е квасена – магията на живата закваска, модерната пекарна. Оставям ви приятно гледане! In a hard place, it's better in control. What am I waiting for? Seaplanes are beneath my compass, my transport. Включваме се тук с Марина. Ето облечени с тениските. Не, има да стане, ама няма нищо включва. Ето тук гладим си работите. Ето вие с госпожите. Тази госпожа няма да дойде. Тази госпожа ще дойде и тази. И ще пътуваме четирите. И ще мачваме всичките. Ето черно. Стискайте ни палци. Ще спечелим първо място. Ще се включим от колата. Ето на били ми съвети в страната. Пожелайте ни късмет. Госпожо, искате ли да кажете нещо? Стискаме си палци. Вие, госпожо, Връщаме с положителна енергия. И направо си отиваме като победители. стигнахме тук в университета. Ето сега ще си вземем баджите. Ето я конкуренцията. Айде да завършваме. Ще ги бием ли? Ще ги бием много ясно. Госпожо, вие ще кажете ли нещо? Номер 1. Ще ги бием ли не? Много ясно. Ухетето да се приготвя за нас. Ето тук сме в университета. Както виждате, ето е Марина. Много е красив. Гледайте каква картина. С радост и нетърпение очаквахме този ден. Ние от професионална гимназия по химични и хранителни технологии град Пазарджик. Сигурен съм, че не сме единствените, които се в Университета по хранителни технологии в Пловдив и съм много щастлив, че тук сме с наши ученици, които са се потрудили много, за да участват в конкурса Млади изследователи. И съм сигурен, че ще успеят да се представят прекрасно, но най-важното за мен е принципа на участие, т.е. олимпийския принцип. И винаги съм казал, че не е важна крайната точка, а е важен пътя. Пожелавам ми един успешен, безоблачен и слънчев път на нашите ученици. Благодаря ви. My car
bump is my train. Учениците в 11 клас при професионална гимназия по химични и хранителни технологии. Град Пазарджик. Специалност контрол на качеството и безопасност на храни на птици. Благодарим за вниманието. Бъдете добри като хляба. Ето ни нас след представлението ни. Много сме доволни. Справихме се добре и се надяваме да спечелим първото място. Казахме се абсолютно всичко, за разлика от другите, които четяха. Ние го наизустихме и въпреки един кратък файл, бяхме супер. Тук сме в залата, чакаме награждаването и ето. Ето е Марина. На какво, госпожо? В очакване сме на резултатите. Да. Се надяваме, че ще бъдат добри. Там, даже отлични. Даже да се надяваме, че ще сме първи. Да. Ето и госпожа Джусева, госпожа Нели Стамбулиева и директора ни Тодор Джанов. Следващото стъпало, в което вие ще стъпите, за да продължите своята успешна житейска и професионална реализация. Легенда и реалност. Професионална гимназия по хранително-вкусни технологии с хигиеник висок. Знаете какво? Първо място в управление храни на птици 2. Класена, мъжете Взехме първо място. Да, взехме първо място. Спечелихме и в нашата паралелка, която се води храни и напитки. И сме много доволни от нас. Много, наистина много. Благодарим на нашите учители, на нашия директор и че ни вдъхновяват и вярваха в нас, че ще се справим. И просто нямаме повече думи, просто емоцията е голяма. Страхотно представяне на момичетата, с много любов караха цялата емоция в своето представяне и изобщо впечатлиха всички, комисията и даже и нас. Заслужено първо място за труда и за дейността, която те показаха. Госпожо, вие нещо да кажете? Аз съм възхитена. Какво друго да кажа? Аз знаех, че ще сме първи. Просто от първия момент, като ви чух и двете, бях убедена, че ще сме първи с вас.